Следващия ми въпрос, след като минахме чукчетата, е какво е плоскостъпие? Така, плоскостъпието или така наречения дюстабан, за да говорим за него, трябва да споменем за чисто леко биомеханиката на ходилото. Ходилото има 3 свода. Много хора си мислят, че ходилото има само един свод, вътрешния, надлъжен, но те реално са 3. Тоест, имаме един напречен свод, имаме един вътрешен надлъжен, имаме и един външен надлъжен свод. И тежестта се разпределя около 80% на петата и 20% в предния ходилен отдел в областта на ставичката на палеца и на малкия пръст. За плоскостъпие говорим, когато имаме спадане на един или няколко свода на ходилото. По принцип, ние, както и ти, много ти харесах тези клипчета за децата, за мускулите и така нататък, ние се раждаме с плоско ходило. Ние като Homo sapiens, като човешки родвид, се раждаме с плоското ходило. Сводовете, нормалният свод започва да се изгражда към 3-4 година и завършва нормалното си физиологично развитие 8-12 година някъде напълно. Това е нормално. Колко въпроси имам сега за всички тези, които слагат стелки на деца и така нататък, но след малко. Да. Сега, понеже той засегна, аз ще кажа обаче, има в общи линии, драги дами и господа, има два вида ортопеди. Аз така им казвам, малко жаргонно ще се изразя, но едните са стелкаджи, другите са босаджи. В общи линии, но честно казано преобладават стелкаджиите. В момента аз така изповядвам и винаги моите пациенти знаят, както виждате, тук аз нямам стелки в кабинета си, нямам мостри на стелки, имат много тесни индикации самите стелки. Идеята каква е? Че ние когато се раждаме с плоско ходило, това и ти го казваш в един от твоите клипове, самата мускулатура на стъпалото, има 19 мускула, те не работят. Реално, те не са свикнали да работят. И ние с босото ходене имаме за цел да стимулираме, затова го препоръчвам на всички деца и на родителите, че това е най-важното, децата да ходят боси, особено по различни повърхности. Реално с босото ходене ние стимулираме тези мускули. И за да започнат те чисто физиологично да изграждат тези сводове. Това не се случва за една година, това се случва за няколко години, в случая десетки години или десетина години. Не във всички случаи това се случва. Значи искам много хора да запомнят, че плоското ходило или дюстабана, това е разновидност на ходилото, но не е заболяване само по себе си. Има хора, които цял живот са дюстабани, които си умират без никакви оплаквания. Въпросът е плоското ходило да не ни предизвиква ограничение на качеството на живота. Не предизвиква болка, заради него да не можем да спортуваме, да не можем да ходим на дълги разстояния. Това е важното. И за това трябва да вземем мерки, ако има някакви такива оплаквания. Тук ще се намеса аз с това. Да, плоското стъпало може да не доведе до никакви проблеми. Това, което мен ме притеснява и е свързано с канала, е, че до кога? И когато един 20 годишен или 15 като мене, аз няма да се извиня за себе си, неандерталец, влиза, тренира и така нататък и си вика, щом го правя и не ме боли, всичко е наред. Но сте чували се някой на 30-40, може и вие да сте такъв, който на 20 какво беше, за какво? Тоест, може сега да не ви заболи, може и след 10 години, може и след 20, може и наистина да умрете и да не ви заболи. Но шанса със всеки изминал ден се увеличава. И плоското стъпало може да си е така, но защо да не, да не разчитаме на късмета си, а да разчитаме на качества. Тоест, да, може да си с плоско стъпало, но преди това направил ли си абсолютно всичко възможно, така че да промениш това? Точно така, абсолютно си прав. Затова винаги аз виждам моите малки пациенти, аз започвам да ги следя от бебета, правим ехографии за луксация и дисплазия на тазобедрените стави и след което като децата проходят към година и половина, виждам родителите, не че има проблем с децата, да им дам напътствия, какви обувки да купуват на децата си и съответно да им дам съвети за босото ходене и какво да наблюдават, какви навици трябва да изградат при детето си, за да благоприятно да създадем една
добра среда за образуването на нормалното ходило, на нормалните сводове на ходилото. След тази година виждам децата обикновено към третата година, около третата, четвъртата и после, зависи от вече дали имат проблеми или не, виждам ги на всеки 6 месеца или на година, година и половина и следим така и образуването на нормалния свод, докато той се формира. 8-та, 10-та година редовно се виждам с моите малки пациенти, не само заради ходилото, заради изкривяване на гръбначния стълб, скъсяване на сухожилия. Много често имат така наречените болки на растежа, което може да се засегне в друго видео, разбира се, това не е темата днес. Но това трябва да разберете, че трябва да има профилактика и превенция. Това е най-важното, за да не достигнем до етап, в който вече с неоперативни средства ние не можем да коригираме нищо и не можем да помогнем по никакъв начин.